Основните обучаеми в учението са военнослужащите от 3-ти механизиран батальон и формировани от 10-ти механизиран батальон от състава на 3-то бригадно командване. Целите на ученията са да се провери готовността и сглобеността при планиране участие в отбранителни и настъпателни действия състава на механизирана бригада. В следващите дни предстои Първото, което е започват родните тактически учения от 11-ти на формированията на ротите, механизираните роти, усилващи ги формирования от 3-ти механизиран батальон до 16-ти включително. Също времено щаба на бригадата ще вземе участие в командно штабното учение Балкан 22, което стартира от 13-ти и участваме като елемент от състава на сухопътни войски в Торешалон. Днес конкретно продължава до оборудването на района за разполагане и командния пункт на бригадата, маскировка на техниката и подготовка за предстоящите бойни действия. В учението се включва и танков взвод с модернизираните танкове Т-72. За първи път тя танкове ще ги използваме в тактическо учение с бойни стрелби. До сега са изпитване на стрелби, са стрел, са всякакъв тип снаряди. За първи път на полигон Сливница ще бъдат използвани в тактическо обучение с бойни стрелби. Целта е новите системи да бъдат изпитани в условия максимално близка до бойните, тъй като до сега това сме го правили само на стрелби, на танково стрелбище. Моето мнение е, че всичко ще бъде нормално, тъй като системите не са показвали отказ до сега. Учението Пирински страж 22 продължава до 20 октомври.